И така, хора, днес ще играем с Кроу на соло. Ще играем само една игра и надявам се да победим. Така, почваме. Имам още няколко кроуве. Значи целта ми тук, хора, ще бъде през повечето време да кемпа, защото още не знам как мога да използвам приложение, с което да снимам и снимам от един телефон, от този, от който ми е канала, и играя от друг. И ми е много трудно да играя тук. Така. Готови сме тук. Значи, тук тази тара много ще ми помогне. Сега трябва да внимавам Едгара да не ми скочи. И всичко е перфектно. Та тара сега ще видим какво ще я правим. Така, хора, идваме тук и кампим, докато не станем топ 4. Някое място от тези. Значи, знаем, че има човек ето тук, на където съм се насъчил. Видях тук още някой тук. Това е човек с 2 пауър-ъпа и е бо. Надяваме се да го убием. Добре, вече сме топ 4. Дали ще може да убием този Мортис с 11? Не, бяхме близо. Ако не беше ултимейта и не ми беше заседнал бутона, го побеждавах. Това беше от мен, хора. Абонирайте се за канала и бай-бай.